1, 2, 3, 2, 1, старт! Първо действие! Пламенов действие! Симонов действие 2! За любов на умица! Къде? Симонов действие! Симонов действие! Симонов действие 2! Избира между две момчета, Дани и Пламена. Дани и Пламена. И она и малкото. Не, Пламена. Дани. Едно момче не глупа. Пламена се ядоса. Пламена се ядоса. Да черви се направо. Симона, семката 2. Симона. Ето го, Дани! Който взима колелото ми! И Пламена! Я стигни я! Любовта е навсякъде! Я стигни я, Дани! Може да стигни я, целуния! А другото момче през това време не се интересува от Пламена. Симон, настигни я, целуния! Ай, тя целуния! Целуния! Как казваш, ай, тя целуния? Симона! Гони, дай, той иска да целуне! А Пламена няма никакво свести. Пак ли? Симона! Идвай насам. Пламена се оглежда. Гаджето на Симона! Още не избрала. Спираме на пауза.